is pierced, and all misgivings are cut to pieces. The chain of fruitive actions is terminated when one sees the self as master. Превод. Така се разсича възълът в сърцето и се унищожават всички съмнения. Веригата на плодоносните дейности се прекъсва, когато човек вижда, че Господар е азът. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Attaining scientific knowledge of the personality of Godhead means seeing one's own self simultaneously. Коментар. Постигането на научно знание за личността на Бога означава едновременно с това човек да осъзнае себе си. As far as the identity of the living being as spirit self is concerned, there are a number of speculations and misgivings. Във връзка с духовната същност на живото същество се измисляни всякакви теории и съществуват какви ли не съмнения. The materialist does not believe in the existence of the spirit self, and empiric philosophers believe in the impersonal feature of the whole spirit without individuality of the living beings. Материалистите не вярват в съществуването на душата, а философите и емпирици вярват в безличностния аспект на цялостния дух, но не признават индивидуалността на живите същества. But the transcendentalists affirm that the soul and the Supreme are two different identities, qualitatively one but quantitatively different. Трансценденталистите обаче утвърждават, че душата и свръхдушата са две различни същности, качествено еднакви, но различни като количество. We'll discuss this a little. So, there are different theories about what life is. Има различни теории за това какво представлява живота. Or who we are, or what we are. Или кои сме ние, или какво сме ние. And the materialists, they don't believe in spirit soul. Материалистите не вярват в духовната душа. So they have to somehow or other figure out how to describe life in terms of matter. И затова те трябва да се опитат по един или друг начин да опишат живота по отношение на материята. It has none of the qualities of matter. Той няма нито едно от качествата на материята. There's absolutely no example of matter having the symptoms of life. Няма абсолютно нито един пример за материя, която да притежава симптомите на живота. Is there? Има ли? No. Не. So you can see the difficulty they have, the difficult task they have to do. Може да видите трудната задача, която те имат пред себе си. Life is something that doesn't exist in material objects, whether alone or combined with other material objects. Животът е нещо, което не съществува в материалните обекти, предмети, били те сами по себе си или в комбинация с други материални обекти. What are some of the qualities of life? Кои са някои от качествата на живота? What are some of the characteristics of life? Кои са някои от неговите характеристики? Съзнание. Yes, that's one of the main ones. Едно от главните е съзнанието. Another one that they don't necessarily recognize just because of lack of knowledge, but another symptom is eternality. Един друг симптом, който те не признават поради липса на знание, е вечността.
This one they don't accept at all. Тази характеристика те изобщо не приемат. Because they think when life leaves a particular body, it ceases to exist. There's no more life. Защото те мислят, че когато живота напусне определено тяло, то спира да съществува и няма в него живот повече. Therefore they feel warranted, or shall we say justified, in saying that life is due to a particular combination of material elements. Затова те се чувстват оправдани да заявят, че живота е просто комбинация от определени материални елементи. And that when a certain circumstance changes, then life vanishes. И когато определени обстоятелства се променят, живота се изгубва, изчезва. And somehow or other they have convinced the world that that's the way things are. И по един или друг начин те са успели да убедят целия свят, че така се случват нещата. So it's difficult because they're trying to describe something spiritual by using material means. И това е много трудно, защото те се опитват да обяснят нещо духовно посредством материални средства. And another type of theory is that you cannot describe the spirit because it has no material qualities. Един друг вид теория е, че духът не може да бъде описан, защото няма материални качества. In fact, they go a step further. They extrapolate by saying not only does it have no material qualities, it has no qualities, nirguna. Те даже отиват една стъпка по-нататък, като заявяват, екстраполират, че той не само, че няма материални качества, той няма никакви качества и го наричат ниргуна. The actual meaning for nirguna is no material qualities, but they take it overly literal in meaning that no qualities at all. Истинският смисъл на думата ниргуна е, че Богът няма материални качества, но те го приемат твърде буквално, като заявяват, че той изобщо няма никакви качества. Someone might say, well, so you should take the literal meaning. Някой може да каже, трябва да се приема значението буквално. How could you defend that the spirit has qualities? Как можете да оправдаете или да защитите тезата, че духът има качества? It's very easy because Krishna is described in the Brahma Samhita as Satchidananda Vigraha, that he has a form that's comprised of eternity, knowledge and bliss. Много е лесно, защото Кришна е описан в Брама Самхита като Сатчитананда Виграха. Той има форма, която е изпълнена с вечност, блаженство и знание. In Bhagavad Gita, Krishna says that he is the Supreme Personality of Godhead, Supreme Spiritual Being. В Бхагавад Гита Кришна заявява, че той е върховната божествена личност, върховното духовно същество. And throughout the Srimad Bhagavatam, there are so many descriptions of his form. И в Шримад Бхагаватам е пълно с описание на неговата форма. If he is the Supreme Spirit and the source of all spiritual and material worlds, how could his form be material? И ако той е върховният дух и източника на всички материални и духовни светове, как може неговата форма да бъде материална? So the impersonalists conclude that Krishna must be a combination of material elements.
персоналистите заключават, че Кришна би трябвало да е изграден от комбинация от материални елементи. Because they believe that spirit or Brahman has no qualities. Защото те вярват, че духът или Браман е лишен от качества. So, that's the problem, is that although Arjuna says in Bhagavad Gita, Param Brahma, Param Dhamma, Pavitram Paramam Bhavam, you are the Supreme Brahman. Това е проблемът. Арджуна казва в Бхагавад Гита, се обръща към Кришна, ти си върховният Браман. And Krishna says that the Brahman Jyoti effulgence is resting upon me. А Кришна казва пак в Бхагавад Гита, че сиянието Браман се опира на него, произлиза от него. And then he says that the spiritual Brahman is the source of pleasure and bliss. След това той казва, че този духовен Браман е източник на блаженство и удоволствие. The bliss is a characteristic. А блаженството е някакво качество, някаква характеристика. So this is a great mystery to explain life or the spirit. Това е голяма загадка да бъде обяснен живота или духа. And the materialists don't accept it at all. Материалистите изобщо не я приемат. They don't accept that there's something spiritual. Те не приемат, че съществува нещо духовно. They might say that there's something that's imperceivable to us. Те могат да кажат, че има нещо, което не можем да възприемем. Under certain circumstances. При определени обстоятелства. But it can be perceivable through other circumstances. Но при други обстоятелства би могло да бъде възприето. And those circumstances are the ideas or the theories of the scientists. That's the means to understand everything. И според тях средството да бъде разбрано всичко са тези теории, които излагат учените. So the scientists then become the topmost philosophers. И така учените са станали най-висшите философи. Because they have appointed themselves to be able to interpret that which is not perceivable by the mass of people. Защото те са се определили сами като способни да тълкуват това, което не може да бъде възприето от масата хора. And they're quite smug about it because although they'll never be able to prove it with any kind of scientific evidence or proof, still they demand, they insist that it must be this way, and you simply have to believe them on faith. Въпреки че те никога няма да могат да докажат с никакви научни средства, че това е така, те продължават да настояват, че те са прави и че ние трябва да им повярваме, просто като се доверим. It's like life has never been produced from matter. Както, например, живота никога не е произлезъл от материята. But they say that that's how life comes about. Но точно това е тяхното твърдение, че живота се случва по този начин. And they say all life originally came about that way. И те казват, че целият съвкупен живот изначално е произлезъл от материята. And in the future, they'll prove it that life comes from matter. И в бъдеще те ще докажат, че живота произлиза от материята. But for the immediate, no life comes from matter. Но в настоящето не може да видим никъде живот, който да произлиза от материята. So we're supposed to believe them that it happened in the past, it'll happen in the future, but it doesn't happen now. Тоест ние трябва да
от нас очаква да повярваме, че това нещо се е случило в миналото, ще се случи и в бъдещето, но в момента не се е случило. And we're supposed to have complete faith in their words. И ние трябва да имаме пълна вяра в техните думи. Without one shred of evidence. Без дори един лист доказателство. Една страница. In this way, the Vaishnava philosophers have defeated all the other theories. По този начин Вайшнава философите са поборили всички други теории. Impersonal theory, Mayavad theory, Имперсоналната теория, Майявада теория, atomic theory. атомната теория. They say there's a theory that the atoms are eternal. Има такава теория, че атомите са вечни. How do you know the atoms are eternal? Откъде знаете, че атомите са вечни? It's just a theory Това просто е теория. that atoms always existed. Че атомите винаги са съществували. They have different speculations, but one cannot speculate about the absolute truth. Има различни спекулации, но човек не може да спекулира по отношение на абсолютната истина. It's not possible to understand it that way. Тя не може да бъде разбрана по този начин. The only way to understand the absolute truth is through the process of bhakti, devotional service to Krishna. Единственият начин абсолютната истина да бъде разбрана е чрез бхакти или предано служене към Кришна. Because without pleasing Krishna, the Supreme Brahman, no one can understand him. Защото освен ако не удовлетвори Кришна, върховния Браман, никой не може да го разбере. The impersonalists, they also talk of Brahman and they say they're Brahman realized because they say, Aham Brahmasmi, I'm spirit, soul. Имперсоналистите също говорят за Браман и те си мислят, че са осъзнали Браман, защото казват Ахам Брахмасми, аз съм дух, аз съм духовна душа. Their understanding of spirit soul is not accurate. Тяхното разбиране за духовна душа не е правилно. They think that Aham Brahmasmi means I am the supreme, I am the spirit that's all pervading and universal. Те си мислят, че Ахам Брахмасми означава, че аз съм този дух, който прониква навсякъде, вселенски дух, който е във всичко. It's like if someone says, I am Bulgaria. Както, например, някой го каже, аз съм България. So it sounds like he's understood things correctly. Звучи и изглежда сякаш е разбрал правилно нещата. But is he Bulgaria? Дали той е България? Is he everything? Дали той е всичко? No, he's a member, he's a Bulgarian. Не, той е жител, той е българин. He's one little part of Bulgaria. Той е една малка частичка от България. But in his exuberance, his speculation, he thinks, I am Bulgaria. Но в своя възторг и спекулация той заключава, че аз съм България. There's a type of madness. Това е един вид лудост. If someone kept going around saying, I'm Bulgaria, then they would put him in an insane asylum. Ако някой върви наоколо и заявява, говори аз съм България, ще го вкарат в болницата. So similarly, the impersonalists are actually insane. По същия начин имперсоналистите също са луди. Because they think they're everything. Защото те си мислят, че са всичко. They think they're the supreme, they're God. Те си мислят, че те са върховния Бога. It can be reconciled by understanding, yes, you are in quality one with the Supreme
but you are not quantitatively one. Това може да бъде разбрано така. Ние сме качествено еднакви с Върховния, но в количествено отношение не сме. It's like you can say, you're in quality one with Bulgaria, but you're not all of Bulgaria. Както може да кажем, че в качествено отношение сме едно с България, но не сме цялата България. Any questions or comments on this point? Някакви въпроси или коментари върху това, което обсъждахме до сега? Продължаваме. There are many other theories, but all these different speculations are at once cleared off as soon as Sri Krishna is realized in truth by the process of Bhakti Yoga. Има още много теории, но всички тези съчинени концепции веднага губят позиции, щом човек истински осъзнае Шри Кришна чрез процеса на Бхакти Йога. That's the only process that works Това е for getting this type of realization. Това е единственият процес, който работи, за да човек да получи този вид реализация. Because we can see the impersonalists, by speculation, they only get part of the picture. Защото можем да видим, че имперсоналистите посредством спекулация, те виждат само част от картината. What is it? The parable or something of the blind man trying to understand what is an elephant. Както има една история за един слепец, който се опитва да разбере какво е слонът. One blind man was touching the legs of the elephant. He said, "The elephant is a big tree." Един слепец докосвал краката на слона и заключил, че слона е едно голямо дърво. Another was touching the tusk and he said, "No, it's a big spike." Един друг пък докосвал бивните му и казал, не, то е голямо копие. And one was touching the tail, said, "No, it's just a rope." Друг пък хванал опашката му и казал, не, то е просто едно въже. One was touching the what do you call it? No. Is it the trunk? Yeah. One was touching the trunk and said, "No, it's like a wet tube." Друг пък докосвал кобото му и казал, не, то е като някаква влажна Wet tube. тръба. Someone was touching the ear and said, "No, it's just a big flapping leaves." Друг пък докосвал ушите му и казал, не, то е просто, това са големи листа. But because they were blind, they couldn't see the whole picture. They all got the wrong idea of what an elephant was. Но понеже всички те били слепи и не виждали цялата картина, те добили погрешна представа какво е слона. You can't speculate and understand that which is beyond your mind or your intelligence. Човек не може да спекулира и по този начин да разбере това, което е отвъд ума и разума. Intelligence or mind cannot stretch that far to understand transcendence. Интелигентността и ума не могат до там да се прострат, да достигнат, че да разберат какво представлява трансценденталността. All you can come up with is that it's beyond material, it's beyond our perception. Всичко, което може да достигнем в разбирането е, че трансценденталността е отвъд нашето възприятие материалното. Therefore, the impersonalist speculators are better than the materialists. Затова спекулациите на имперсоналистите са по-добри от тези на материалистите. Because at least they say it's not material. Защото поне те казват, че духът не е материален. The materialists are more tricky, more clever. Материалистите са по-хитри. They say, no, it's material, it's just you can't understand it's material unless you hear it from us.
Те казват, не, той е материален, но вие не можете да разберете, че е материален, освен ако не чуете от нас. You don't have faith. Нямате вяра в нас. But both of them are an illusion about reality. Но и материалистите, и персоналистите са в илюзия по отношение на реалността. Krishna says, Naham prakasha sarvasya yogamaya samavita. Buddho yam nabijanati lokamamajavavya. I'm never manifest to the foolish persons. They are covered by my eternal creative force. Кришна казва в Бхагавад Гита, че той никога не се разкрива на глупаците. Той остава покрит от покривалото на своята вътрешна енергия Йогамая. Yogamaya is Krishna's personal energy. Йогамая е лична енергия на Кришна. It's like in warfare now they have different types of apparatus that scrambles radar. Scrambles means it just distorts it. Това е както в съвременните военни действия имат такива апарати, които смущават радарите, така че не могат да открият нищо. Because one technology is we have radar so we can see if there's an airplane flying into space. Една от технологиите е радара, с който може да бъде засечен някакъв самолет в пространството. But the other group has a radar that scrambles, has some apparatus that scrambles your radar so it doesn't work anymore. Но има друга апаратура с противниковата страна, с която може да разстрои този радар, така че той да не може да забележи самолета. So we have this, you're very proud, we have this great radar, but it doesn't work against this opponent because he's got a scrambler. Ние може сме много горди, че имаме този радар, но той не работи срещу този противник, защото той има друга апаратура, с която го неутрализира. So you can use your great intelligence, your radar intelligence, to understand something about material things. But you can't understand spiritual things because Krishna doesn't allow you to understand spiritual things with intelligence or mind or senses. Ние може да имаме тази голяма интелигентност, подобна на радар, с която да се гордеем, че разбираме някакви материални неща, но не може да разберем духовните, защото Кришна не позволява те да бъдат разбрани с ума, с разума, с интелигентността, с сетивата. Rupa Goswami says, Ataksa Krishna Namadi Nabhave Kramandriya Sevan Mukhi Jivado Swayameva Sparatita. The Supreme Lord, His name, His form, His pastimes, etc. cannot be understood by the blunt material senses. Can only be understood by devotional service. Шрила Рупа Госвами казва, че името, качествата и забавленията на Бога не могат да бъдат разбрани с притъпените материални сетива. Те могат да бъдат разбрани единствено чрез предано служене. Because they would say, no, one very, maybe most people can't understand that how life is material, but there are some very gifted persons like us, scientists, and we can understand it. Therefore, it doesn't apply that it's beyond everybody's abilities. Тези учени казват, че да, за повечето хора това не може да бъде разбрано как живота произлиза от материята, но има някои надарени личности, такива като нас, които разбираме това, така че не е така, че това знание е отвъд разбирането на всички. But Krishna is saying everyone's in the mudha category who does not surrender to him. Но Кришна казва, че всеки попада в категорията на муда, ако не му се отдаде, не се отдава на него. Everyone who doesn't engage in devotional service is a mudha, fool. Всеки, който не се ангажира в преданно служене, може да бъде наречен муда или глупак. Even though he's a great scholar, he's a renunciate,
he's a very charitable person. No, he's still a Buddha. Няма значение, че е велик учен, благодетел, който се занимава с благотворителност или отреченик. Ако не се ангажира в правослужение, той е муда. Continuing. Sri Krishna is like the sun, and the materialistic speculations about the absolute truth are like the darkest midnight. Шри Кришна е като слънцето, а измислиците на материалистите за абсолютната истина са като тъмна нощ. As soon as the Krishna sun is arisen within one's heart, the darkness of materialistic speculations about the absolute truth and the living beings is at once cleared off. Щом в сърцето изгрее слънцето на Кришна, тъмнината на спекулативните разсъждения за абсолютната истина и за живите същества в миг изчезва. Yes, that's a good analogy, but you can't make the sun appear when you wanted to. Да, това е един добра аналогия, но вие не може да накарате слънцето да изгрее, когато ви се иска на вас. If you go at midnight and say, okay, now I'm going to make the sun appear. Ако отидете посред нощ и кажете, сега искам слънцето да се появи, Sun doesn't appear. слънцето няма да се появи. Sun comes when it wishes to come. Слънцето се появява, когато то поиска. By its own accord. По своя собствена воля. And you can say, well, if the sun won't come, then I'm going to get a big spotlight and I'll search for it. Не може да кажете, ако слънцето не се появи, аз ще взема един голям прожектор и ще го намеря. Just like you might dispel darkness and find something that you can't see in the darkness. Както бихте разпръснали мрака, за да намерите нещо, което не може да видите в мрака. So your lights will not be able to reveal the sunlight in the midnight. Вашите светлини няма да могат да разкрият слънцето посред нощ. The sun appears of his own accord. Слънцето се появява по свое собствено желание. Similarly, Krishna appears of his own accord. He reveals himself as he wishes. По същия начин Кришна се проявява по своя собствена воля, както и когато пожелава. And the only qualification that, or the only condition that he puts is, I reveal myself to devotees. Единственото качество, единственото изискване, което той поставя, е, че той се проявява единствено на своите преданно дадени. It's a special privilege that only devotees get. Това е една специална привилегия, която имат само преданно дадени. It's like a Bulgarian. If you're a Bulgarian citizen, you get so many privileges. You can stay in the country without a visa, you get some medical care, you get so many different things. Както българите имат тези привилегии в България, че могат да живеят в страната без да им е необходима виза и могат да се ползват от различни привилегии, като медицински услуги и така. You can get a passport, you can become the prime minister. Човек може да получи паспорт, да стане премиер, министър. If you're not a Bulgarian, you can't become the prime minister of Bulgaria. Ако не сте българин, не може да станете премиер на България. Special privilege is to get transcendental knowledge, and that's only available through bhakti. Специална привилегия е човек да получи трансцендентално знание и това е единствено достъпно чрез процеса на бхакти. Even if you try really hard the other way, Дори да се опитвате много усилено по другия начин, through scientific discovery, through mathematics, чрез научни открития, чрез математика, through impersonal speculation,
чрез имперсонални спекулации, through studying the Vedas, чрез изучаване на ведите, Vedeshu Durlabha Durlabha Matma Bhakto. Even if you studying the Vedas, you won't be able to get it. дори да изучавате ведите, пак няма да може да го постигнете. You can go on studying for millions of lifetimes, you won't get it. Може милиони животи да продължавате с това изучаване, пак няма да го постигнете. Because simply by your own strength of studying the Vedas means you're depending on your own intelligence to understand the Vedas. Защото просто с вашата сила, ако се опитвате да изучавате ведите, означава, че вие зависите от себе си, от своята сила. But that's not the process. Не е това процес. The process is you have to surrender to Krishna and agree to become his servant. Процесът е да се съгласите да се отдадете на Кришна и да станете негов слуга. Otherwise, you don't graduate, you have to stay in the material world, or at best, you can go to the waiting place in the Brahmajyoti. Иначе няма да си вземете изпитите и ще останете в материалния свят, или в най-добрия случай ще отидете в изчерпателна позиция в Брахмаджоти. You're not allowed to go into the planets of the spiritual world. Няма да ви бъде позволено да проникнете в духовните планети, в духовния свят. You have to stay in the material world or only in the Brahmajyoti. Ще трябва да останете или в материалния свят, или в Брахмаджоти. Continuing in the purport. In the Bhagavad Gita 10:11, the Lord says that in order to show special favor to his pure devotees, he personally eradicates the dense darkness of all misgivings by switching on the light of pure knowledge within the heart of a devotee. Богът казва в Бхагавад Гита 10:11, че изпитва особена склонност към чистите си правилно отдадени и затова със светлината на чистото знание лично разпръсква гъстия мрак на всички съмнения в сърцата им. Foolish persons think that this perfect knowledge is within their grasp. Глупавите личности си мислят, че това съвършено знание е в техния обсек. Foolish persons think that the sun is within their grasp. Глупавите личности си мислят, че могат да хванат слънцето. But no, it's not under our control. We cannot control the sun, we cannot control knowledge. Но не, това нещо не е под наш контрол. Ние не можем да контролираме слънцето, не можем да контролираме и знанието. It has to be bestowed. The sun has to be bestowed upon us, and knowledge of transcendence has to be bestowed on us by higher authorities. И слънцето и знанието за трансцендентността ни се дават от по-висши авторитети. Even if everyone in the world got together and started chanting, "Sun appear, sun appear," or they passed an order, a United Nations law, the sun must appear at midnight. Дори целия свят, всички в целия свят да се съберат и да почнат да скандират "Слънце появи се" и Обединените нации да издадат такъв указ, че слънцето трябва да се появи посред нощ. Was there a story about some king? He ordered that the tide should not come in. He said, "I'm the king, so I order." What was that? Има някаква история за един цар, който заповядал на прилива да не идва, понеже бил цар. Имаше ли да сещате ли се така? Anyway, he ordered it, but the tide didn't listen to his order. Той наредил, но прилива не го послушал. So we can make all of our big theories, but they have no value. They don't stand. Ние може да излизаме с големи теории, но те нямат стойност и няма да устоят на истината.
Any questions or comments? Някакви въпроси или коментари? Thank you for the class, Maharaj. Какъв е главният, някои симптоми, които човек, когато реализира, че не е това тяло, кой е главният симптом, който показва, че той има тая реализация? What is the main symptom of somebody who has realized that he is not the body? He doesn't act like he's the body. Той не действа сякаш е това тяло. He's not an illusion. Той не е в илюзия. He realizes he's not the body, Той осъзнава, че не е тялото and he acts like he's spirit soul. и той действа сякаш е духовна душа. What do spirit souls do? Какво правят духовните души? The impersonalist doesn't know. Имперсоналистите не знаят. The impersonalist thinks he's a spirit soul, which is correct, but he's missing the second part. He doesn't know what spirit souls do. Имперсоналистът мисли, че е духовна душа, което е вярно, но той не знае втората част и тя е какво правят духовните души. And he doesn't know what spirit souls are. И той не знае какво всъщност са духовните души. Spirit souls are persons. Духовните души са личности. So one who realizes that he's spirit soul acts like a person. Затова този, който осъзнава, че е духовна душа, той действа като личност. And then you say, no, there's so many persons out here. They're all acting like persons. Но тогава казва, не, има толкова много личности навън, те всички действат като личности. No, because a person is a spirit, spirit soul. Но не, защото личността е духовна душа. And they're not acting like spirit souls, persons, they're acting like bodies. Но те не действат като духовни души, като личности, а те действат като тела. The one who's in the body of a dog is acting like a dog. Онзи, който Dog body. в тялото на куче, той действа като тела. One who's in the elephant is acting like an elephant. Онзи, който е в тялото на слон, той действа като слон. So that's the point, that the symptoms of understanding spirit soul can only come when one sees Krishna. When the sun rises, then you can see yourself, otherwise you can't see the sun or anything else. И това е точно което казваме, че когато слънцето изгрее, или когато човек може да види и него, и себе си. По същия начин, когато човек види Кришна, тогава може да осъзнае тези. One has to see Krishna and himself. That's what it means to understand that one is spirit. Човек трябва да вижда и Кришна, и себе си. Ето това означава човек да разбере, че е дух, че е душа. If one sees only one, I am everything, that's not correct. Ако човек вижда само едно, че аз съм всичко, това не е правилно. Or if he says there's nothing, that's also incorrect. There is no such thing as spirit, that's also incorrect. Или ако каже, че няма нищо такова като дух, това също не е правилно. So the impersonalists, because their knowledge is so limited, they can't get it correctly. Персоналистите, заради тяхното ограничено знание, не могат да разберат правилно. Example is given that we already gave one example, but we'll give another one. That when the trains first came to India, they hadn't seen a train, so a village sent out 3 persons to scout to find out what the train was and come back and tell them. Да, с такъв пример в Индия, когато за пръв път се появила железницата, те никога не били виждали влак и изпратили 3 души от селото да отидат да проучат и да докладват какво е влака. So they were waiting and they heard from the distance the whistle. И те чакали от далечината, чули свирката. One man ran back and told the village people, the train is a whistle. И един от тези селяни се върнал в селото и казал, влакът е свирка.
The other two, they remained. Другите двама останали. And as the first one saw the light in the darkness, so he said that he ran back and said, it's a light. А всъщност първият видял светлина в далечината в мрака и когато се върнал казал, влака е светлина. And when it came closer, then the second one ran and said, it's a whistle. И когато влака се приближил, тогава втория отишъл и казал, It's a light and a whistle. Влака е светлина и свирка. More knowledge. Повече знанието било. But the third one waited till the train came and stopped. He got on board, walked from the engine to the caboose and talked to the engineer and looked at everything. When he went back, he said, the train is much more than a light or a whistle. It's a whole big machine with cars, and he explained everything. Третият дочакал, докато влака спрял до него, влезъл вътре, разходил се из купетата на вагоните, отишъл до локомотива, видял се с машиниста и след това, когато го попитали, обяснил, не, влака е нещо много повече от светлина и свирка. Вътре има той машина с много вагони и така. Everything that you say about the absolute truth is correct, but it may not be completely correct. Всичко, което се казва за абсолютната истина е вярно, но може да не е напълно вярно. If you say, anyway, so you get the point that without full knowledge, then you're still in ignorance. Но разбирате, че без пълно знание човек все още се намира в невежество. They say, there's a saying, a little bit of knowledge is worse than no knowledge. Има такава поговорка, че малко знание е по-лошо от никакво знание. It's like somebody's got some serious pains in his stomach, so someone says, well, I have a little bit of knowledge about surgery. Let me do a surgery. Например, ако някой има болки в корема и някой дойде и му каже, аз имам малко познание за хирургията, нека да ти направя една операция. I know you need a real sharp knife, and I read one time a chapter about surgery. Аз имам един много остър скалпел и съм чел една глава в книга за хирургията. And I'll perform a surgery. Ще ти направя операция. No, that's very dangerous. Не, това е много опасно. He has a little bit of knowledge, but he doesn't know the complete knowledge of surgery. Той има малко знание, но няма пълното знание за хирургията. So he's more dangerous than someone says, I don't know anything about, no, I'm not cutting him open, I'm not going to do anything, I'll try to find a doctor. Той е много по-опасен от този, който каже, не, аз не знам нищо за хирургията, няма да ти правя операция, по-добре да намеря някой лекар. Or even if he says, I don't know what to do, I admit it, I don't know. Но дори да каже, не знам какво да направя, признавам си, че не знам. He's better than the man who starts cutting up without knowledge. Това е по-добре от човек, който почне да реже без съзнание. Any other questions? Някакви други въпроси? Кога спира съня за живото същество? Съня? В смисъл? Кога спира да сънува? Дали в материалния свят човек сънува? He said that we are sleeping in the material world. When this sleep ceases from the beginning, when it stops? When he becomes Krishna conscious, Когато живото същество стане Кришна осъзнато, then he wakes up. Тогава се пробужда. Otherwise, yes, he's in a stupor. He's asleep. Да, иначе то се намира в едно вцепенение, като заспал. Dreaming. И сънува. I'm Bulgarian. То си сънува, че е българин. I'm American. Американец. I'm a woman. I'm a man. Сънува, че е жена или мъж. I'm a dog. Куче. This is all a dream. I'm none of these things. Всичко това е само сън. Аз не съм нито едно от тези неща.
What does it mean to be a man? Какво значи да си мъж? How can I be a man? Как може да съм мъж? What is a man? Какво е мъж? Can you define what a man is? Може ли да дадете дефиниция? Какво е мъж? Made of some matter, right? Some molecules. Направен от материя, някакви молекули, нали? But those molecules, yesterday they were in a different order, or even a few seconds ago they were in a different order. Но тези молекули вчера, а дори преди няколко мига, са били различно подредени. So which molecules are you? The ones that were there a few seconds ago? Кои молекули си ти? Тези, които преди няколко секунди бяха? Because the molecules are changing at every second. Защото молекулите се променят във всеки миг, всяка секунда. So which group of molecules are you? Така че коя група молекули си ти? The group of molecules that you claim to be yourself is, as soon as you get done saying that's what I am, you're no longer that anymore, you're a different group of molecules. Тази група молекули, които са били преди миг, сега са се променили. Ти не можеш да кажеш, че това си ти. Every single molecule has changed. Всяка една молекула се е променила. They'll say no. They'll say it takes 7 years for all the molecules to change, all the cells to change. Те казват не. Отнема 7 години, за да се променят всички клетки. But that's not true. Но това не е вярно. If that were true, then it would mean that the time factor does not act on the cells of your body. Ако беше вярно, това щеше да значи, че фактора време не въздейства върху клетките на вашето тяло. But if it takes, let's say they say that brain cells take 7 years for them to change. Например, те казват, че мозъчните клетки за 7 години се променят. No, it's changing at every moment because it takes 7 years for the complete transformation to appear. Но не, те се променят във всеки момент, защото отнема 7 години, за да се случи пълната трансформация. Just like, has his body aged in the last 2 seconds? Както, например, дали моето тяло се е променило през последните 2 Radhavinoda would say, no, he looks exactly the same as he did 3 seconds ago. Не, някой от вас ще каже, не, той изглежда точно както изглеждаше преди 3 секунди. But a more astute observer would say, no, you can't tell, but he's aged 3 seconds. Но някой, който има по-остър поглед, ще каже, не, той е устарял с 3 секунди. If we could do a computer scan of every cell in the body, we would see that some of them have adjusted. And even the ones that didn't show up on our apparatus, on our computer, they were undergoing some imperceptible change. Ако направим компютърно сканиране на клетките, ще видим, че някои от тях са се прегрупирали, пренаредили, дори някои, които не е забелязано, те са минали през незабелязана промяна. Anyway, I don't want to go further into this, but you get the point that it's all dreaming, it's all illusion. Не искам да навлизам по-надълбоко, но вие разбирате, че става въпрос за сънуване и илюзия. And that can only be dispelled when one becomes Krishna conscious. И тази илюзия може да бъде разпръсната единствено, когато човек стане Кришна съзнание. Therefore, is Krishna consciousness important or is it important? Затова дали Кришна съзнание е важно или не е важно. It's the only way to get out of sleep state. Това е единственият начин да излезем от пълното сънно състояние. Brain dead. Мозъчна смърт. Killers of the soul. Убийци на душата. Killer of the soul, whoever he may be, must enter into the darkest regions of ignorance. Убийцът на душата, който и да е, той трябва да влезе в най-тъмните региони на невежеството. Worse still are those so-called knowers of the absolute. So-called worse still. По-лоши от тях, по-зле от тях са дори тези, които са така наречени познавачи на абсолютната истина.
In other words, those snakes who have jewels on their hood, they're more dangerous than regular cobras. С други думи, онези змии, които имат скъпоценни камъни на качулките си, те са по-опасни от обикновените кобри. Because the regular cobra, everyone knows, oh, it's dangerous. But the cobra with the jewel, you may think, well, let me just see if I can get that valuable jewel. Защото обикновените кобри всички знаят, че са опасни, но ако види такава с скъпоценен камък на качулката, той може да си каже, я да се опитам да взема този скъпоценен камък. Or you think that this one is very special. Или да си помисля, тази е много специална кобра. Maybe it's special, it has a jewel, but still it's dangerous. Може да е специална, защото има скъпоценен камък, но при все това тя си остава опасна. Krishna consciousness is the only solution to the problem of perpetual sleeping. Кришна съзнание е единственото разрешение с проблема с вечното сънуване. The only way to get out of this death-like state. Единственият начин да се измъкнем от това подобно на смърт състояние. We can say death-like because it's not actually death, but it's like death. Ние може да казваме подобно на смърт, защото то не е истинска смърт, но прилича на смърт. Other questions? Други въпроси? Thank you very much. My Bhagavatam ki jai. The Prabhupada ki jai.